И така ние продължаваме нашето изучаване на Деяния на апостолите. Стигнали сме до там, докъдето беше изцелен един куц по рождения човек и след проповедта на Петър 5000 човека повярваха. Това естествено не остана незабелязано и понеже властите завиждаха, че апостолите можеха да вършат чудеса, постоянно ги тормозиха и сега Петър беше буквално на разпет пред всичките религиозни еврейски водачи. И така Петър завършва проповедта си с четем Деяния 4 глава, 13 стих, и всичките те, религиозните водачи, като гледаха дързостта на Петър и Йоанна и бяха вече забелязали, че са неграмотни и неучени човеци, чудиха се и познаха, че са били заедно с Исус Христос. И така, днес ще говорим за белезите на истинското, автентичното християнство. И ние знаем, че целият свят е в хаос. И политически, и икономически. Не е само България. Най-голямата бъркотия обаче е по отношение на какво е истинското или автентичното християнско послание. И ако искаме да знаем какво е то, ние не трябва да се вслушваме в погрешните, модерни, съвременни определения, а да се върнем назад в първи век в историята. Там можем да прочетем автентичната история на християнството, описана от самите апостоли. Няма друг достоверен източник за християнството, освен Библията, която е благодухновена от Святия Божи Дух. И смело мога да кажа, че ако има църква, която проповядва друго Евангелие, а има много такива, не само в България, по света, са лъжеучители. Защото ние проповядваме само по Библията и само от думите на Христос и на тези, които Той е дал на апостолите и на пророците. Първо, християнството е феномен. Знаете ли, сега в момента се говори, че някакъв си политик бил феномен, но за мен не може политик да е феномен, особено с тия корупции, които виждаме. Те са феноменални по отношение на това, че ние имаме греховно естество и са надокарали на това положение. Но истинският феномен е християнството. Библията е историческа книга. В нея виждаме самите действия на Бог. Неговата лична намеса в историята на човечеството. Виждаме как Бог променя света и изключва нов завет с човечеството, чрез изкупителната жертва на Сина му Исус Христос. Виждаме как се заражда в първи век новата църква, в резултат на изпратения утешител, Святия Дух. Представете си вълнението на хората на Петдесятница. 3000 човека стават християни за един ден. След изцелението 5000 човека стават християни. Вече църквата е 8000 човека. Това са исторически факти, които са засвидетелствани от много очевидци от хората в Иерусалим през първи век. И днес хората казват за християнството: то е скучно, няма живец в него. Те използват ни скучни традиции. Скучни? Възкресението на Христос от мъртвите е скучно, а освобождаването на Петър от затвора, което ще видим в следващата глава, ангел от Господа през нощта отвори тъмницата и ги изведе. Вие да сте чули някой да излиза от затвора и ангел да му отваря тъмницата? Едва ли бихме го нарекли скучно. После ще го видим втори път 12 глава. Един ангел от Господа застана до Петър и светлина осия килията и му каза: "Ставай бързо", и веригите му паднаха, и като преминаха първата и втората стража, и първата и втората стража преминават незабелязано, дойдоха до желязната порта, която води до града, и желязната порта се отвори сама. Колко скучно ви звучи това на вас? А освобождението на Павел и Сила в Деяния четем 16 глава. Внезапно стана голямо земетресение, така че основите на тъмницата се поклатиха и веднага всички врати се отвориха и оковите им се развързаха. Това звучи ли ви скучно на вас?
Християнството в автентичния му вид е феноменално. И то винаги е карало хората да се чудат и да се удивляват, а не да го наричат скучно. Спомняте ли си въпросът, който зададаха на Петдесятница, когато чуха апостолите да говорят на техните родни езици за великите Божии дела? В Деяния се казва: и те всички се смаяха и питаха какво означава това. Моят въпрос към всеки един от вас е: християнството очудвало ли ви е досега или ви се струва скучно? Думата, която е употребена в Библията, е смаян. Когато Петър е освободен от затвора и хлопа на вратата, където са събрани апостолите, те го виждат, като отворят вратата и са смаяни. Защото той е в окови в затвора, а изведнъж тропа на вратата. Нищо никога не се е отразявало на света така, както християнството. И ще видим в следващите глави, че християнството постепенно завзема света и го преобразява. Безжизнените религии нямат нищо общо с християнството. Нито мюсюлманството, нито будизма, нито индуизма, нито какви или други култови секти. Новозаветното християнство обаче винаги променя хората и то е предизвикателно и динамично. То дава нов живот. Знаете ли, когато спомена думата нов живот, често бих искал да спомена и не се срамувам да го спомена, защото ако християнството не ми беше дало нов живот, сега може би щях да съм мъртъв от свръхдоза наркотик и да съм в ада. Така че новият живот е нещо, което всеки един от нас трябва да благодари. Второ, християнството не само е феномен, но е феномен, който хората не разбират. Представете си с какво очудване хората са гледали изцеления по рождение паралитик, който скачаше и хвалеше Господа. Никой не можеше да отрече чудото, което се беше случило, защото то беше факт. Проблемът за хората обаче беше начинът, по който се беше случило това чудо. Това характеризира истинското християнско послание. Светът е объркан и не го разбира. Ако църквата говореше на политически тематики за спиране на война, щяха хората да разберат посланието. Щяха да го приветстват и да го препоръчат. Но така ли посрещнаха апостолите? Ако църквата говори за морал и етика и се противопоставя на социалната несправедливост, хората веднага се съгласяват. Ако църквата говори за позитивно мислене, светът го приема. Ако църквата каже, че посланието е психологическо, но е изпълнено с малко християнска терминология, светът, който е затънал в проблеми, пак би се заслушал. Но вижте контрастът и объркването на хората в пасажа. И това е тестът дали посланието на църквата е вярно или не. Ако светът с радост го приема, то значи това не е правилното християнско послание. И знаете ли, днес говорих с една сестра, която ми каза за такава църква. И си спомних, че там има радостни вестни. Там спестяват на хората това, че сме грешници, че имаме нужда от Спасител. Там се говори, че ако християните са здрави, ако сме християни, трябва да сме здрави, не да сме болни. Ако сме християни, трябва да сме богати. А това е лъжеучение. И за съжаление го има разпространено по целия свят. Ако светът е объркан и отхвърля Евангелието, то значи посланието е правилно. Но аз бих отишъл и отвъд това. Истинското послание на църквата не само обърква хората, но ги ядосва. Светът мрази християнското послание. Още от самото начало се е опитвало да го спре. Виждаме го в цялата Библия. Спомнете си как светът постъпи с Ной, който беше какъв проповедник на праведност. Спомнете си сам как постъпи Содом и Гомор с Лот. Спомнете си как хората третираха лошо автентичните пророци и за разлика от това, отношението им към лъжепророците
беше много добро. И знаете ли, забелязал съм, че винаги църквите на лъжеучителите са пълни с много хора. И са мега църкви стават. В Йеремия се казва така за лъжливите пророци. Повърхностно те лекували раните на хората, като казвали мир, мир, а пък няма мир. Това са лъжеучителите. Истинските пророци бяха хвърлени в тъмници, мразени и убивани. Вижте какво направиха с Йоан Кръстител. Отрязаха му главата. Защо? Защото дръзна да се осмели да каже на царя, че прелюбодейството е грях. Вижте как се отнесаха с апостолите. Да се надявам, че някой от вас няма тук с нежно сърце, защото това, което ще ви споделя за участта на апостолите, е тежко да се приеме, ако особено някой не го е чувал. От ранната църква и от историята се знае, че Петър беше разпнат с главата надолу. Яков беше обезглавен. Андрей беше разпнат. Филип беше разпнат. Вартоломей беше обезглавен. Матей беше изгорен до смърт. Тома беше пронизан с стрели от лък. Яков Алфей беше убит с камъни. Симон Зелот беше посечен с брадва. Матей беше разпнат. Прочетете историята на мъчениците. Хиляди са били хвърляни на лъвовете и са били разкъсвани за зрелище. Но преди всичко, нека да се замислим как постъпиха с Исус Христос. Той дойде, за да спаси света и се смири до смърт. Но спомнете си как те викаха пред Пилат: разпни го! Разпни го! Това беше тяхното отношение към Спасителя. Светът винаги се е отнасял така с християнското послание. Жално е, когато някой новоповярвал християнин започне да се притеснява, че видни съвременни личности не били вярващи. На такива винаги им казвам: ако това, което вярваш за Христос, не се приема масово около тебе, не се притеснявай, знай, че ще на правилния път. И трето, последно. Защо светът не разбира християнското послание? Отговорът е, защото то е свръхестествено. Нека да ви обясня какво имам предвид по свръхестествено. Първият принцип на християнството е, че това не е нещо, което ние правим. Не е нещо, което зависи от нас. Това е една от най-големите заблуди. Ние не притежаваме сила сами да станем християни. Това не зависи от нашите възможности или от нашите знания. Вижте очудването на тези, които разпитват Петър. И те като гледаха с дързост Петър и Йоан и вече бяха забелязали, че са неграмотни и неучени човеци, чудиха се и познаха, че са били с Исус Христос. Разбира се, че са били учудени. Милиони хора по света отхвърлят Евангелието, защото се провалят още на първият принцип, че то не зависи от нас. И като се провалят в първия принцип, се провалят и в следващите. Защо мислите, че Христос избра хора с обикновени професии? Аз мисля, че Той е избрал рибари, бедници, а не книжници, фарисеи и политици, нито пък фарисеи. Защо? Защото Христос искаше да покаже на всички, че влизането в Божието царство не става със собствени умения и не зависи от нашите умствени способности. В църквите винаги е имало и ще има бивши алкохолици, бивши наркомани, крадци и така нататък. Ние не ставаме християни, защото правим нещо, а защото Святия Дух е направил нещо в нашите сърца. Погледнете Петър. Той се беше отрекал от Христос колко пъти? 3. Защото се безпокоеше за живота си. А сега проповядва на публично място, без да се страхува и се защитава сам пред елита на религиозните водачи на целия Израел. Той защото беше пълен със Святия Дух. И той му даваше смелост. Той му даваше мъдрост. Опонентите на Петър не можеха да кажат нищо против изцелението. То беше факт. И това винаги е било свързано с християнството през вековете. Християнството не е някакъв спорт
или изкуство, с които започваме да се занимаваме. Бог ни призовава, променя и ние просто откликваме. Той ни дава нов ум, ново сърце и ни прави нови създания. Как беше възможно за Ниюки апостоли да тълкуват посланията? Чрез мъдростта, която Святия Дух им беше дал. И в Коринтяни се казва: затова, ако някой е в Христос, той е ново създание. Старото премина, ето всичко е ново. И отново в Коринтяни: никой от управниците на този свят не е познал Божията премъдрост, защото ако я бяха познали, не биха разпнали Господа на славата. Но невярващият човек не разбира това, което е от Божия дух, защото то за него е глупост. И не може да го разбере, понеже то се изпитва духовно. Но духовният човек изпитва всичко и а него никой не изпитва, защото кой е познал ума на Господа, за да може да го научи? А ние имаме ум Христов, казва апостол Павел. Затова обикновен човек като мене може да стои тук и да ви проповядва. За мен е без значение каква е националността, каква е професията, по какво е образованието ви. От Библията знам едно: ние всички сме грешници. И всички имаме нужда от спасение. И мога да проповядвам с увереност. Знаете ли защо? Това е чудото и романтиката на професията проповедник. Аз уповавам на Бог да ми дава мъдрост да се подготвя за проповед и аз уповавам на Господ да ви даде мъдрост да разбирате Божието Слово и да го прилагате на практика. Невежи и Ниюки апостоли бяха осъзнали, че Христос е дошъл да ги спаси. И това е всичко, което трябва да знаем. Но ние имаме всемогъщ Спасител, който плати за нашите грехове на кръста и пое наказанието, което ние заслужаваме. Това е всичко, което трябва да разберем. По този начин Исус Христос ни прави нови хора и ни дава един нов старт. Ние просто приемаме с радост това, което Той прави за нас. Той ни дава и радост, и мир. Той ни прави по-щастливи, отколкото някога сме можели да си представим. Той успокоява душите ни. Той ни помага до такава степен, че да разберем живота и дори когато срещнем трудности, ние да можем да пеем песента. Помните ли? Все добре е за мен. И това е песен, която е написана от човек, чието дете току-що е умряло. В скърбите си той можеше да пее. И тази песен, която той е написал, ние вече пеем толкова много години и си спомняме, че той имал огромна скръб да загуби детето си и въпреки всичко пееше. Дори всичко, което е срещу нас, казва апостол Павел, всичко съдейства за доброто на тези, които любят Господа, които са призовани според Неговото намерение. И четейки този стих, ние знаем, че това е истина. Но не само това, но ние трябва като апостол Павел да може да кажем, да се хвалим в скръбта си, когато знаем, че скръбта произвежда твърдост. Знаете ли, за мен беше много тежък момент, когато това лято братовчетка ми, която повярва, умря от рак. И когато проведахме следващата домашна група, когато вече нея нямаше, страшно много ми липсваше. Тя винаги се молеше. Тя беше много емоционална и се молеше така, сърцераздирателно. Но всъщност се радвам, че тя в момента вече няма да има нужда от химиотерапия, няма да има нужда от лекари и вече пее и танцува. И ще го прави цяла вечност. Могъщият Бог ни дава сили да живеем през каквито и трудности да преминем. И от победени от греха, ние ставаме победители заедно с Христос. Бог прави всичко възможно човек да устоява на изкушенията на дявола и да го прогонва. Ние просто трябва да се държим здраво за Христос. Дявола се опита да изкуши самият Божи син.
И ние виждаме плахи, нилки и невежи мъже и жени, които объркват дори религиозните водачи в Иерусалим. Дава им кураж и смелост. И в стих 13 се казва, като гледаха с дързостта на Петър и Йоанна. Страхливият Петър, който излъга за да се спаси, успя да се противопостави на властите. Те не разбираха какво се случваше. Те не разбираха чудесата. Те не знаеха, че Петър вече е нов човек. Те не знаеха, че той беше готов да умре за истината, както и стана. Той беше новороден. Беше изпълнен с Божията сила и беше смело, винаги готов смело да се застъпи за Христос. Това са белезите на автентичното християнство. Има едно единствено обяснение и в 13 стих се казва: и познаха, че са били заедно с Исус Христос. Светът не разбира християнството и се дразни от това. Християнското послание обаче смирява хората, когато те го разбират. И целият свят се нуждае от него. Ако само хората можеха да разберат християнското послание, нямаше да ги има всичките проблеми, които ги имаме в момента в света. Но кажем на хората, че са грешници и че те не могат сами да се справят с този проблем, те започват да се ядосват. Не се очудвайте, че когато благовестите на някой, той се ядосва. Логично е. Когато му кажеш на някой, ти имаш проблем и не можеш да се справиш с тази проблем, обаче аз знам един, който може, и той ще каже: ама аз не вярвам в невидими богове. Не се очудвайте, бъдете готови. Греховете на човечеството са толкова огромни, че трябваше Божия син да дойде на този свят, да стане човек, да се смири до смърт, даже смърт на кръст, и да умре като престъпник, наказан от Бога заради нас. След това трябваше да бъде положен в гроб, преди да възкръсне и да се възнесе и да седне отдясно на Бога, в бляскава слава. Един ден той ще се върне и ще установи царството на мира. От грехопадението на Адам и Ева до сега този свят никога не е бил мирен, винаги е имало войни и никога няма да има мир. Има само един, който може да установи мир, и той е князът на мира. Принцът на мира, извинете. И всеки от нас, който е бил докоснат по свръхестествен начин от Святия Дух и вече е вкусил на сладостта и се наслаждава на Божия мир, нека да живеем според начина, по който сме призовани. Защото най-голямата трагедия, се казва в посланията, е да вкусиш тази благодат и да продължиш да живееш по стария начин на живот. Нека се извлечем поука от това изцеление с куция човек по рождение. Нека да живеем по начин, по който хората у нас да ни видят като енигма. Нашият праведен начин на живот ще ги осъди. Да благодарим на Бога, че Той отвори сърцата ни и ни помогна да осъзнаем нашата безпомощност и недостатъчност, че ни е направил свои възлюбени чеда и че ни подготвя за вечното блаженство в рая. Нека да се молим. Господи, ние отново Ти благодарим, че можем да се съберем, макар и една шепа хора, да чуем истината и да се освободим от напрежението и да вкусим този мир, който Ти ни даваш, след като си ни освободил от тежестта на греха. И се молим, Господи, ако има някой между нас, който още не е вкусил този мир, Ти да му дадеш по чудодеен начин, както си го дал на милиони хора през историята на човечеството. И всеки от нас да се наслаждава на този мир и да живеем с очакването на второто пришествие, където ние всички ще бъдем прибрани от дома. Да знаем, че тук, където живеем, е временно и че няма значение дали живеем в къща или апартамент, или нямаме дори къде да живеем. Има значение единствено дали ще живеем в рая с Теб
или ще бъдем хвърлени в вечни векове в ада. И ти благодарим, Господи, чрез това чудо, което си направил, изцелението на куция човек, как 5000 човека повярваха. И се молим, Господи, ние четем статистиките, че над 20 000 човека са дошли миналата година да живеят в Бургас. Молим се да доведеш тези хора тук, да се чуят благата вест и да се спасят. Господи, молим се за трудностите, в които е в момента в България, с наближаващите избори. Молим се да дадеш управници, които да се страхуват от Тебе. Господи, знаем, че с Тебе няма нищо невъзможно. И за това се молим, Господи, във всяка една ситуация в нашия живот. Ние знаем, че Ти си под контрол. И когато ни е трудно, особено когато страдаме, да можем да пеем все добре е за мен. И Ти благодарим, че имаме тази утеха. И ние имаме, защото Христос ни остана в гроба, а възкръсна триумфално. И това доказва, че смъртта нямаше власт над Божия Син. И че Ти си приел жертвата Му, и че всеки, който поиска прошка в името на тази жертва, един ден ще се наслаждава да Те види в очи и да Те хвали и да изпитва мир и радост. В името на Исус се молим. Амин.